И правим една реклама. Каменица там пътя за това. Стоян знае най-добре. Каменица, най-доброто за един мъж. Пиш каменица и проплуваш. Но спираш, защото каменицата е далече, трябва да я спиш още, за да стигнеш до края. И зато трябва да се върнеш. Трябва да се върнеш. Да да вземеш каменицата. Да пиеш малко освеждаваща глътка, да направиш така и да приплуваш до край. И да се спираш пак, защото трябва още сила. 2-3. И бебе, и вече до край. Дай, на финал. И каменица, най-доброто за един мъж.